stuck-up golfer a-holes! The homies is out! Action must be taken. No more Fortnite, Kyle. I can't believe you did that! You don't know what to play, Kyle. You always play the wrong game. This, son. This is the real shit. This is Age of Mythology. The Titan expansion, of course. And let me show you what it's about. Hotel Mineiro que ligou. Caralho, mano. Mineração GIF. Passivo de 10 de Selenina. Chego, запазим GIF. Не, а, дръж, такова, Крис, дръж ги при кулите ми, ще имам кули тук. Мале хора, вижте каква битка става тук. Battle of the Five Armies. Гледайте по-бързо да адвансват. Еми, това правим. Защото вие... И аз билдвам юнити, за да мога да ти помагам. Кой му трябва помощ, бе? А, такова... Армията ще ми направи бараки. Черният, това е Сашо, но... Черният ли? Кой е? А не, това е Ани. Черният. Няма ли още някой грък, бе? Аз съм грък. Не тебе. Не, друг ми трябва. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Нали отзад не ни бият? Добре. Кой е жълтия? Нападат! Анди е жълт... Ух... Нападат! Анди ги напада обаче! Абе, кой си оставал оракулите тук да древат на едно място, бе? Чисто ли скаутвайте? Какво да скаутваме, то си чекаме? What the fuck? Фризах армите! Не всички е мап, сега. Къде бе, къде? Ооо, зима! Прибирайте си какво ве... А, бързо, камбаните! Камбаните звънят! Звънят и звънят! А, мене, моите вълци нападат моите центъри! Това беше много кофти! А, шит! Бати рандом, зима салата в пустинята, бати якото, маняк! Winter is coming! Маля, ти са много вълци, бе! И мен няма никакви вълци! Аз един по един пража тука. Аз се обърках са, чекай. Те е по Лондър прат. Да бе, те е много... Как ли камбаните, бе, брат? За мен е само. За тебе ли бият? Ти кой беше, оранжев, бе? Ти кой беше? Ти кой беше? Кой беше ти, бе, ме? О, хора, още ни вълчиш. Так реши над вълци, бе. Нападат! Брат, аз нямам, фак, нямам крана! Нападат! Ей! Логи, млади, дай! Отляво също нападат, две страни нападат, четири вълци! Фак ли бе? Фак ли тази шива на зима, бе, бате? Вие май имат непрекословно голяма зима. А вие, бе? Аз отивам да унищожа Лондъра. Късмет. С два човека ще стане работа, стане аз. Ще ни бият след 9 минути. Не, идвам. Айде, давайте. А Titan Game, ти баш ли си с мене, брат? Някой да скаутне той е Wonder, ако може. Нали имате гарма? Аз го виждам. Петре, прати си гарма. Не, още не. Още не. Аз имам Titan. Сериозно ли? Бати кучетата долу! Анди, адвансвай бързо! Алфа, адвансвайте бързо! Адвансвайте бързо, хора! Добре. Алфа, какво ти трябва? Храна и пари. Пари? Чакай! Не! Сега ни е момента да се развиваме. Вон да рано, колко минути имаме? На 5, но малко от 5 минути. Така, когато Ради си билдни всичко, дайте му всякакви ресурси. Хора, аз мога да ресърчна... Дайте ми... Какво? Браво бе, този, кажи го... Крис, браво. Добре, сега чакаме Ради, хора. Я дай, Жорка, някой има ли 400 злато и почвам тук? Аз съм. Аз имам също.
почвам Титан гейта, ба. Стрини ми по мен. Ради, докъде си стратя, Ич? На една четвърт. Фак. Добре. А, продължайте да спомните Ради с ресурси. А добре, защо аз виждам това, бе? Лъмбъра. Давайте, ще го виждам, бе. Да, ти има два титана там, паркирани. Маме, на живот и смърт е. На живот и смърт е, маме. Еби му майка. Ради, казвай какво ти трябва. Всичко ми трябва, брат. Аз нямам нищо. Много една печена, маме, по напрежение са. Бате, една секунда, една минута и 50 секунди. Давайте ми една ресурс яко на Ради. Аз дам постоянно. Постоянно давам. Аз го наспамих сега с ресурс, не знам дали ще стигне. Ай, пускай са всички маркета, така. Брат, какво мислиш, че брат, чакам. Давай. Шит, може и да стане. Дели, ако стане, брат. Храна, храна. Метеорит. Давай, метеорит. На мене не мисля, дрен с ръка следващата една, what the fuck. Дай, жега. Играта ми зъби. Не. Не помниш. Айде. Те от този метроид само един път ще отцели Лондъра, бе, брат. Ти хвата ли са? 50 секунди, фак! Кора. Пускам магик. А, така, точно така. Те нищо не стане. И след това Ради трябва да... Ма давам му храна, или той вече цъкна ли го? Ради, цъкна ли го? Цъкна го. Не мисля, че ще успеем. Оу, шит! 30 секунди! Магиката! Ради, Крис! Това черна дупка ли е, бе, брат? 20 секунди, хора! Брат, цялата сграда се изкриви, бе, хора, не кагня. Те са как да няма? 15 секунди, хора! 14! 13! Защо не поемаш, дай? 10! А ня ли е гръмни, бе? Ай! 6! 3! 4! Нищо, хора, беше забавно. Let's do this again. Аре, направиме. Плюс Митко сега. О, майко. Погледни в светлия прозорец и скочи с мен в нощта.